Със сигурност скоростта е едно от качествата, които с хода на времето се изгубва във всеки един футболист. Атаката обаче бе развита перфектно. Редара бе и вкарва попадение. Високо вдигна флаг обаче на страничния арбитър от близката страна. В положение на засада това се забелязва и от стоп кадъра. Иначе прецизира и в този момент е потвърдено, че Редара бе е бил зад последния в защитата на Етър.